Познавате ли враната Кутха? Не я познавате, така ли? Ами тогава тази сутрина ще ви запозная с нея. А историята научих от ескимосите. Веднъж враната Кутха тръгнала да лови риба. Взела си риболовните тъкъми, качила се на шейната и потеглила към брега. Метнала въдицата. Провървяло й. Наловила много риба. Малките рибки хвърляла обратно във водата, а големите оставяла. После избрала най-едрите риби, сьонги, впрегнала ги в шейната и тръгнала да се прибира у дома. Казала на рибите, че при всяко спиране по пътя ще ги храни до насита. Сьомгите много се зарадвали и се разбързали. Когато стигнали до една борова горичка, спрели и помолили враната Кутха да им даде храна. Но тя им рекла, че е още рано и да продължат по пътя. Рибите още повече забързали, а хитрушата Кутха само се подсмихвала. Скоро стигнали до една долина. Сьомгите отново поискали да си починат и да ядат. Но враната Кутха само ги успокоявала, че скоро ще стигнат до дома й и тогава ще получат обещаното ядене. Ах, как само се разсърдили на нейните думи сьомгите. Те обърнали обратно шейната и с все сила се понесли в посока към морето. А Кутха съвсем не на шега се оплашила и започнала да им се моли да спрат и че веднага ще им даде храна. Ала рибите вече не и вярвали и изобщо не искали повече да я слушат. Те бягали все по-бързо и по-бързо. Напразно враната Кутха се опитвала да скочи от шейната, но вече било твърде късно. Стигнали рибите до брега и се хвърлили във водата. А Кутха едва не се удавила. Когато след дълги усилия се измъкнала пак на сушата, тя си рекла: ами, хората правилно са казали, че който много хитрува, най-накрая сам изпада в беда.